Как? Плиска ли? Ето някак да ми плиска. А, Заради маслото, олиото. заради олиото. Да. Но и такова, да и пак те ще такова. Самата мазнак. Да. Имам дал олио. Нищо чудно. Сега са добре краси, виж как ги вари. Не, погледни как ги реже. Да. Понеже нещо застана първия път на дозатора. Разбираш ли? Сега е супер. Сега знаеш какво ще направя? Сега ще продам старите машини и ще направим и... Аз ще видим. Аз сигурно ще продам от тия си. И напроче ще направим и на серия. Само Така. едната ти е такава. От тези трите само едната ти е. Не, аз са старите. Да, другата ще бъде така. Супер, няма проблем. Маршрут, нали? Тя е старите, ама става въпрос, че пак или ние. Пак е. Тя пак прави по-големи, по-малки. Да. Аз даже сега не ми вика. Батя, големи ще прави ли? Аз казвам, твоята ще прави най-големи. Аз сега си плакал, му викам. Той вика. Не съм май тъпи, вика. Викам, най-големи ще прави сега, като ти казвам. Да. Настроим на максимум кажала сама. Да. Имат разлика. Даже сега рекламата страшна форма, човеко. Това е много перфектна форма, ето нещо да знаеш. Не, няма смисъл. Няма, направо. Даже, виж сега, знаеш, кому направим краси, ако искаш. Ако искаш, можем да при получаване на такава машина да като екстра го таксуваме. Пак ако не, ще остане на същата цена. Няма те ни аз нататък те ще ги прави. Да. Минаваме от пръстите, много да е край. Добре. Но при тройката там дали ще се събират и в лентата? Какъв е проблема? Трябва да го изпитаме това нещо. Колко стана? 2 минути клип.